Здравейте! О, здрасти. Иво Димовски, приятно ми е. Митко съм. Здрасти. Казвам се Димитър Бялчев. Днеска ще съм ученик при теб. Заповядай, ще монтираме един радиатор. Ще монтираме радиатор. Да. Къни го долу. Да. Фащаме го отдолу, по-внимателно, защото Тежко. не е тежко паркет долу да не го нараним. Първото ми впечатление за Митко е фокусиран, стабилен човек. С този ключ, Да. защото като стегнеш не се наранява боята. Дал си една шапка пари, да ги нараниш не е хубаво. Надясно се завива винаги, като гаечен ключ. Като ганче. И пръсти ги пазиш, защото са си твои. Да. Ще стане ли нещо от него? Още не мога да кажа на 100%. От тази страна сме готови. Сега го обръщаме. Това затегна ли? Да, затегнато е, мисля, че е добре. Ще проведе, не ми вярваш, май. Нищо. Не е правда ти вярваш, защото... Ама нали знаеш, проверката е висша форма на доверие. И е просто, защото не се познаваме все още. Гледах да не направим някой гав, защото това го правим за последно и някой ще трябва да го ползва после, да не го преправя. Иво, стана ми интересно. Я питай го нещо странично да видя, ще остане ли фокусиран върху това, което прави. Дай да се опознаем. Ти семейство имаш ли? Имам, да. Тук в София. В София. Люлин живее. Не се разфокусира, Иво, погледни го. Жена, дете, студент и то работи селото неделя. Доволен ли си как се развиват нещата с него? Той щастлив ли е? Наляво. Така, да. Това виж сега. Той е щастлив. Щом съм се избрал да учиш, те трябва да така прибрал, за да имаш удобство. Да, точно. Да не ти избяга и да заведеш. Но научил ли го е да работи ВиК като него? Че тази професия е много хубава. Това е занаят. Не искаш ли той да все пак този занаят да го вземе от тебе? Това е толкова много опит. Що? Той се насочва Затварям. Да, стига толкова. Той се насочва към друго. Да, защо да си изкарва хляба с другото? Това е много хубава работа. Мъжка такава. Ама не ти ли е мъчно, че това, което ти знаеш, той няма да знае? Той пак може да го знае, но нека си изкара хляба с друго. Иво си задава въпроси, обаче Митко е толкова goal-oriented, че направо няма мръдане. И като приключим, там има прахмокачка. Ще чистим. Да. Така. Така. Както аз, така и колегите всички трябва да чистят. При нас е правило да се чисти, обаче той няма никакъв проблем с това. Некои от нас ще имат. Искаш да е абсолютно в средата на Абсолютно земята. трябва да работи. Ако нещо не ти хареса, на мен буквално не ми хареса, го реже, но трябва да го вдигнем най-малко, защото там трябва да стане най-висока точка заради въздух. Вдигането е като го натискаме. Като го навиваш. Оставяме така, пушим по цигара. Аз не пуша. Ще те науча. Не. Заедно с работа. Заедно с работа Добре. тебе. Като се измориш, почиваш. Изглежда, че не бърза много, обаче работи много качествено, бързо работа отмятва. Ти имаш дете, не си ли мислил за къща някъде нещо? Мислил съм, мисля за къща, мисля за парцел. Може би аз по-скоро ще отида някъде, да не съм в София. Къде ще отидеш? Имаш ли място, където да се? София. Далече е моето място. Далече е, не за събота неделя да пътуваш всеки ден. А кога би отишъл там? Може би като се пенсионирам. Да, жив и здрав. Аз това му казах и на Боби. Викам, ако не фалираш, се пенсионирам при теб. Чувстваш се добре, като станеш сутрин? Чувстваш се добре, стана сутрин, пиш кафето, колата в офиса, дадат ти задача, мини дена. Отиваш. Типичен мъж. 5 часа се прибираш и така всеки А ден. кога виждаш семейството? След 5 имаш достатъчно време, събота неделя пак имаш време. Какво да го правите? видиш. Гледаме филми, караме се. Карате се? Малко разбираш. Да. Така е. Обичаме се, караме се. Това е живота, така е. Типична чуждинка. Работил ли е някъде в чужбина? Аз бях и се отказах. Парите как ги изваждам, там аз ги изваждам и тук. Камъка си тежи на място. В нашата професия е точно. Ако работиш и тук, ще изкарваш немската заплата. Вече разликата не е такава, каквато беше. Съпруга? Да. Имате ли заедно мечти, нещо, което иска да направите още от млади, където сте си казали, бе, знаеш ли какво, един ден ще направим нещо? Се викаме да се оправи всичко, една екскурзика ще се направим. Аз съм си винар, обичам виното. Аз бих отишъл в някой масив в Тоскана, си пия чаша вино да гледам.
А на нея къде се ходи? Някъде по топли страни или по Дубровник, някъде па таке. Задаваше разни въпроси и мисля, че какво съм можел, съм отговорил. Дошли сме тук заедно с София, с една лъжица. Обича, не обича, какво да иска повече? Браво. Има ли едно нещо, което ще кажеш, баща ми ме научи на нещо, един принцип в живота, който е важен? Първо, не лъжи, защото пак може да го срещнеш някой. Браво! Това ми харесва. Сега, ако те излъжим, след 10 години ще се срещна случайно, ще ме странно да погледна. По-добре, ако не ще го кажа, или ще се разбутам, или ще стане по-близки. Трябва да си стъпил здраво на земята и да си честен мъжкар. Да имаш опора. Да. Няма смисъл, мен, че ако и нещо, което не ти се отдава, не го опитвай. Далавера. Ако се опиташ, опитал съм, не върви, значи не съм този тип. Не си такъв човек. Да. Ти имаш добро сърце. Намираш това, което си, това да ти кажа, което е твоето. Аз съм сигурен сега в моята професия, къде да ме викнат, ма някой звъни, казанчета, че е болер, знам, ще се спре. Само кое онлайн не мога да направя. Аз научих нещо от Митко. Всъщност не е нужно и аз да чакам да стана на 52, а просто може би наистина трябва малко и аз да взема да си разгранича какво е работа, какво е личен живот. Просто трябва да се внимава. Бавно, без да се бързам. Не трябва ли да бързаме понякога? За къде бързам? Живота минава. Ма то ми да сега да монтираме тази лира и да бързам и да не бързам. Не съм стигнал на нивото на Митко, за да се отпусна малко. Деца вика, Ако бързаш, ще се прецакат. ще прецакат. Няма да го разфокусираш този човек, пък каквото ще да стане. Това е машина, робот. Ти си малко ще почне да дупчеш плочките. Ще почна ги вдупча. Да. А ако ги нараниш? Ще викам плочките за това сметка да ги смени. Ние грешим. Та той да не сгреши това престъпление. И сега, ако не набият комшиите, вече няма кога. Давай газ ли даваш? Четвърти ден е при нас, Иво се справя все по-добре и по-добре. Потвърждавам, надежда има в тебе. Справихме се. Браво, момчета! Гордея се с вас, с двамата. Дена беше ми добре, да ти кажа. Поработихме се свежо. Но има още какво си иска от него. Може малко трябва. Не, бе, гледай. Ето виж. Аз сега го върна. Виж, ти гледаш от някъде си. Хайде да ни кажа друго. Аз само проверявам, проверявам колко дебаваш. Чекай, бе. Чекай. Няма разфокусирането. Просто е машина. Как да монтираме лира? Чат GPT. И? Какво ще кажеш? GPT, ти не кажеш, ти не го ли ползваш? Да. А? За какво ти? Не. То къде ще му докара? Айде, Иво, беше супер! Хареса ми как работиш, да не се научиш рано. Имам ли шанс? Имаш шанс. Ама защо според теб? Защото имаш желание. Опитвай всичко, искаш да пипнеш, да видиш. Да толкова без желание за какво работиш. Митко, много ти благодаря за днеска. Оценявам търпението ти най-вече, защото моят университет ме е научил да слушам. Обаче ти си много добър учител. Радвам се, че имам млади хора като теб. Благодаря ти. Моливчето ми върни. Моливчето? Аз имам да се... Не, мога ти го подаря. Явно Митко иска да обучава хора. Ето след няколко часа работа с Иво си започнаха моето момче, внимателно обяснява. Май това му липсва. Митко работи много добре, истински професионалист е в моите очи, кефи се на това, което го прави и знае какво е важно в живота, че има и работа, обаче трябва и да почиваш по едно и също време. И това, което най-много на мене ми хареса, е това, което каза: аз ще се пенсионирам в тази фирма. Как си вече? Добре съм. Добре. Исках да те питам, аватар, знаеш ли какво е? Не. Аватар. Знаеш аватар какво е? Да ти покажа нещо. Елай. Днес ще работим с нашия ВИК професионалист. Изпращам Иво. Познава ли някой на 20 години да се занимава с това, което той? И ти беше един от героите, човече. Разбрах. Виждаш ли му и слушалките на Иво? Виждах, че има нещо, но просто не му обръщах внимание. Слушалките? Да, те на тази възраст хората, нали, да носят слушалки въобще Всеки втори носи слушалки.
Той на слушалките му казва какво да казва, а с неговите очила гледа какво става. Това, което го видях, много ме хареса, защото наистина те бива от това, което го правиш и опита, който го имаш, ама ще се възползвам и от това, че можеш да научиш някой друг също такова да го прави. Може да помогнем на някое дете, който е... Да заповяда, който да ще го научи. Да. Просто трябва да има желание. Нещо друго, то всичко се учи. Това, което ми хареса е, че ги следваш правилата на фирмата и не ти пречат, защото считаш, че са нормални, да е чисто, да е подредено, да се изработи качествено. Като са зададени правила, трябва да се спазват. Така е. Значи, ако са нарушат, това не са правила. А и са логични, нали? Да, или играеш правилата, или се тръгваш. Да. Да, много правилно го каза. Значи, като предаването вече си го гледал и ти е ясно, че по принцип, когато седна с един човек така на една маса, има две опции. Или да го нагруба, или да го награди. Да, то друга няма. Да. Среден каса. Тебе, освен че ще те прегърна, ще те наградя, то това го махваме на такова. Имам една идея, ти ще ми кажеш дали става за тебе. Разбрах, че сте почитатели на виното. По принцип, да, всяка година си правя. А, ти си правиш, ама аз сега ще ти Грозде си предложа едно нещо интересно. Искам да ти организирам една тура в Тоскана за пролетта, на хубава разходка, с различни, защото те имат такива специални, за да wine tasting се казват, места за тестване на вино, полета. Това е много хубава организация. Освен, че е хубаво да ги гледаш тия неща, докато си пътуваш, нали, из самата Тоскана, самите избиса с такива традиционни, стари италиански фамилии, приказките са хубави. Пък каквото разбереш на италиански, разбереш, да сега сигурно ще има и нещо такова. Сега с чат GPT, преводачите, ще се оправиш. Харесва ли ти това? Да. А? Не знам дали е истина, няма. От фирмата, да. Ще го направим. Пътуване за двама специално, човече. Супер. Каза жената, знаеш как се зарадва. Една истинска почивка. И ще те държа на обещанието, пенсионираш се с нас. Така мисля, имам още 15 години. 15 години си с нас. Ако нещо не ти харесва, ще ми се обадиш. След пенсия пак мога продължа. Преди пенсия, ако нещо не ти харесва, ще ми се обадиш, окей? Да не те губиме. Значи аз на Бобан съм му казал. Не ми ли хареса, сядам и ти казвам, това не ми харесва, Точно там така. да си заминавам. Точно така. Така искам трябва. да с мен. Точно така. А не скричи лимонки утре, другия. Точно така, да. Този живот е кратък. Така, А чека, не си се кажа служа. И става, или става. Не сме на по 20 години. Така е. Да знаеш, оценявам те много. Благодаря Жив и ти. здрав. Давай. А не ти пречи, нали? Мръза се. Абе, нека да си мръсне, това ни е бизнеса, бе, човек. Да, няма проблем. Аз се изчистих специално заради предаването с Кал, бях додолу. На проекта, знаеш как е долу? Така идвам от обекта, не знам. Отиваме с едни бутуши, те до тук сме. На такова. Няма как. Добре, човече. Да си жив и здрав. Това е. Мерси. Още един път. Да си жив и здрав. И аз ти благодаря. Всъщност не на мене благодаря, на тебе благодаря. Радвам се, че ме хареса. Това ще съм казал от сърце.